Чувстваш ли се, че казваш да на всичко и на всички, дори когато вътре в себе си крещиш не? Ако това ти звучи познато, време е да научиш как да поставиш здравословни граници. Защото това не е егоизъм, това е самоуважение. Какво са здравословните граници? Границите са като ограда за твоето лично пространство. Те защитават времето, енергията и емоциите ти. Без тях се изтощаваш, а с тях започваш да живееш с яснота и със спокойствие. Как да ги поставиш? Ето един прост процес. Първо, разбери какво те натоварва. Например, ако някой постоянно иска твоята помощ, но никога не връща услугата, това е проблем. Второ, бъди ясна, но любезна. Кажи: оценявам, че се обръщаш към мен, но в момента нямам капацитет, за да ти помогна. Трето, стой твърда. Границите са безмислени, ако не ги спазваш. Не се извинявай за тях. Това е твое право. Защо са важни? Когато поставиш граница, ти учиш хората как да се отнасят с теб. Аз съм Светла Татърлиева, хипнотерапевт, психолог, енергиен терапевт и NLP треньор.